ви представим великолепната тройка на журито. Първи ще излезе неговият най-нов член. Кажи го ти, че... Той е рок и тиви звезда. Той е бог за своите фенове. Той, готов съм вече, е жива легенда. Великият Ози Осбърн. Have changed and times are strange. Here I come, but I say, Mama, I'm coming home. Time's gone by, seems today you could have been a better friend to me. Mama, I'm coming home. Took me in and you drove me out, yeah, you had me hypnotized, yeah. Lost and found and turned around, but the fire in your eyes. You made me cry, you told me lies, but I can't stand to say goodbye. Mama, I'm coming home. I could be right, I could be wrong. Cause so bad it's been so long. Mama, I'm coming home. Selfish alone, yeah, we're born alone. To ride before a fool, yeah. But I'm gonna take this ride, it's all mine, just good to have it all. I've seen your face 100 times. Every day we've been apart. I don't care about the sunshine, yeah. 'Cause Mama, I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. Thank you, Wembley. Френки! Чакай, че ми паднаха лещите. Паднаха ли ти лещи? Да. Тони, веднага се вижда, че си нова в това шоу. В това шоу, както не знаеш, ти се пее на плейбек, ти пя на бутилка. Защо? Я надуй сега дядо... Чак. Извиняй. Я надуй дядо Дрегера. За дрегера, не. Виж, аз пия само заради шоуто, т.е. не пия алкохол. Не пиеш алкохол. Да, това е заради образа. Не се оправдавай, всички знаем. Започна с гаф. Ти, Дони, си новият член в журито на място на нашия непрежалим продуцент. Човек, дай да проверим дали това не е случайно пък маги, дегизиран като Дони. Не знаете, сега модерно се преобразяват шефовете. Я гледай насреща. Дони е, по опашката. По конската опашка го познах. Дони е. Аплодисменти за Дони, дами и господа. Дони, сега сериозно. Да. Какво журе ще бъдеш ти? Любвеобилно. На какво ще държиш? На любовта. Кратък и лаконичен. Защо гледаш към мен? Защото те обичам. Ангажиран съм, не мога. Не, аз и тебе те обичам. Имаме доста голяма конкуренция. Дони, сериозно. Какво? Какво жура ще бъдеш? Добре, ще бъда жесток. Жесток. Да. Към кого? Към вас. Идеално му устроено. Запомни си думите. Дами и господа, Дони! Рачков, какво търсиш?
Търся Зуек тайния бутон, който май го натискаше отдолу, да не би да го е дал на долни страни. Разкрачи се малко. Няма го. Няма го. Не е при него. Абе, да не е тук, бе. Не е при него, не.